Общинската структура на БСП в Търговище има нов председател. Той е бил избран на отчетно-изборната конференция на партията. От трима номинирани за Светослав Стефанов са гласували 58 делегати. В избора си за председател на общинската организация на БСП той заяви, че вижда желание за промяна и обновяване в партията. На първо място ние смятаме да се отворим повече към хората, да провеждаме срещи с неправителствени организации, с сдружения, с пенсионерски клубове, да могат хората да усетят нашето присъствие в обществото. Ще работим за прием на нови членове, търсейки такива сред хората с леви идеи. Ще акцентираме върху работа на общинските ни съветници, за да могат те да бъдат повече сред хората, да провеждат срещи с тях, да научават за проблемите им, да работят за тяхното разрешаване. Разбира се, ще извършваме подбор и ще се стараем да развиваме нашите кадри, които са експерти в своите области. Смятаме да водим и по-активна медийна политика, както чрез провеждане на пресконференции, така и чрез ползване на съвременните форми за комуникация. Като, разбира се, наша първостепенна задача ще бъде и работа по подготовката на предстоящите избори чрез анализ на ситуацията, подбор на членове на избирателни комисии, провеждане на подготовка на обучението им. И искам да използвам случая да заявя пред вас, че съм готов да работя за обединение на идеите в лявото пространство с всички лявомислещи хора. Според областния лидер на БСП Явор Куюмджиев, социалистите в Търговище са готови за промяна и на ръководството на национално ниво. Социалистите в Търговище са готови за промяна и на ръководството на национално ниво. Аз лично смятам, че това е абсолютно наложително, че хора, които са прекарали целия си съзнателен живот в една или друга форма във властта, като депутати, министри, председатели на парламента, трябва да направят крачка назад и да дадат път на хора, които имат по-голяма перспектива, ако щете и житейска пред себе си. Избран е 35 членен състав на Общинския съвет на БСП Търговище, както и петима делегати за конгреса на партията на 7 и 8 май в София.